Любовта харесва простичките неща, затова винаги е в състояние на възторг. Тя не се оплаква от февруарския студ, нито от жегата през август. Следва една специална среща. В месеца на любовта ще си говорим за любов с поета Добромир Банев. В какво ли не е веща любовта? Понякога на вещица прилича. Обичай намразва, после пак. Приключва и започва от начало. Душите ни разбърква всеки път. Добре дошъл в студиото на Клуд, казвам на Добромир Банев. Добре заварила, много се радвам да бъда гост на твоето предаване. Аз не мога да ти опиша пък колко се радвам ти да си тук при мен. Винаги с нетърпение чакам всичките си гости, но теб те очаквах с особено нетърпение, защото ние сме приятели във Фейсбук, ти знаеш да. Аз колко голяма твоя почитател. Знам и съм виждал как споделяш мое стихотворение, за което съм ти много благодарен. Споделям ги и така често намирам утеха в тях в вечерите и много често обичам да чета твои неща, защото са така много, много специални, много дълбоко емоционални. И предполагам, че не само за мен, ами за много от хората, които четат твои неща. Ами да, така и всъщност това е посланието на поезията. Хората да намират утеха, да намират разтуха. Поезията е лично занимание и всеки интерпретира по собствен начин. Но важното е да е позитивен резултат. Това е най-важното. Така е. И важното е хората да усещат тази любов, която строи от стиховете. Да. Какво ти казват всъщност хората, които така често те четат? Обратната връзка каква е? Обратната връзка винаги е страхотна. Аз имам много почитатели наистина, но най-големият комплимент, който получаваме, е, че хората се припознават в стихотворенията, които четат. Даже понякога ми е ставало неудобно, защото много читатели, в това число и мъже, когато съм бил по из страната да представям книгата си, те рецитират наизуст мое стихотворение, което ме кара да се чувствам малко неловко и така странно ми е. Но пък, разбира се, много приятно. Това е невероятно усещане. Така е. Как започна да пишеш? Ти си юрист по образование. Да. И защо избра точно любовната лирика? Аз не съм я избирал, тя ме избрала. Някак си с течение на времето и на годините разбираш, че любовта е най-важното нещо на света. Тя движи самия свят. Тя е всичко онова, заради което си струва да правим това, с което се занимаваме, да следваме някакви цели, да осъществяваме някакви мечти, ако щеш. Така че в този смисъл тя ме избрала. Иначе, колкото и тривиално да звучи, пише откакто се помня. Винаги казвам, че насока до голяма степен даде моя покоен баща, който в една невръсна възраст, когато бях, той ми подари една машина, пишеща машина Мюлер, на която аз просто седнах така, играйки си. И както си играех, стана така съществена част от моето ежедневие. И от този момент до сега не съм преставал. Помниш ли първите стихове, които написа? Аз си спомням едно стихотворение от първите, може би съм бил някъде 5 или 6 клас, когато се проведе първата асамблея Знаме на мира, организирана от Людмила Живкова, и участвах с това стихотворение на асамблеята. То, разбира се, е много наивно, но в общи линии не си знам нещата наизуст. Предпочитам да ги чета. Трябва ли човек да е преживял разтърсващата любов, за да пише за нея? Не знам дали трябва да е разтърсваща, но при всички положения трябва да е преживял любов, за да може да пише за нея. И интересното е, като с всяко друго нещо, е, че с възрастта ти изпъкват определени спомени и наистина човек, като че ли с времето, запомня повече хубавото и по-малко лошото. Когато тези красиви моменти са свързани с любов, те вдъхновяват допълнително и отново, и отново. И това ти дава възможност да сядаш и да твориш още повече. Изпратихме много трудна година, обаче пък смятам, че за вас поетите е била ползотворна. Това стоене вкъщи е било ползотворно за вас, защото имахте повече възможност да така да бъдете сами със себе си, да пишете, да творите, да това говорите е, за любов. Да, до голяма степен така, но и не съвсем. Затова, защото аз съм много социален човек. Имам много приятели, забавлявам се доста в живота.
Заедно с това обичам и да бъда насаме с себе си. Една самодостатъчна тъга, както съм казал в 2-3 от моите стихотворения, но все пак част от творческия заряд е и това да общуваш с хора, да обменяш мисли. И когато това ти липсва, този вид насила наложена самота не е толкова креативна. Самотата е креативна, когато имаш възможност да избираш ти, когато решиш. Като каза тъга, кога творческата душа се разгръща повече? Когато човек е щастлив или когато е нещастен? Ами както съм казвал много пъти, човек, когато е в състояние на възторг и подскача от радост, няма да му е дописане, няма да седне нали, пред белия лист да напише нещо. Разбира се, че състоянието, айде ако не на тъга, то поне на тази избрана самота, когато ти си насаме със себе си, се чувстваш достатъчно комфортно в твоето си пространство, вече едно добро начало. Ти кои поети обичаш да четеш? Аз обичам класическите поети. Що се отнася до чуждите, на мен любима ми Емили Дикинсън, която аз открих някъде, може би, когато бях в 8 или 9 клас. Даже сега, като прелиствам стари неща, които съм писал, виждам, че в голяма степен съм ми подражавал, така доста съм научил от нея. Много ми допада. От съвременните, разбира се, безспорно Маргарита Петкова, с която сме и съавтори, тя е мой редактор на книгите. Иначе няма какво да споменаваме Яворов, Дебелянов, Дамян Дамянов, Валери Петров, те са ясни. А от съвременните млади поети имаш ли си любим? Виждам, че така става все по-модерно младите хора да пишат, което много ме радва. Да, да. Имаш ли някой, който така ти прави силно впечатление? Имам, да. Казва се Мартин Спасов. Той е мой приятел. Живее в Шумен и много ми се иска да получи така по-голяма възможност за изява, защото като че ли авторите, които живеят в провинцията, са доста ощетени и нямат такъв лесен достъп, така да го кажем, до медиите. Да. Спомена Маргарита Петкова. Кога беше вашата среща с нея? Вие издадохте книгата «Абсурдни времена». Така много сте близки, приятели сте. Да. Как стана тази... Ние, когато написахме книгата, не се познавахме на живо. Ние се запознахме след като тя беше факт, а тя не е малка. Много защото... Много интересна история, да. Знам, че всъщност вие сте, първо сте комуникирали само през социалната мрежа. Да, ние през социалната мрежа... Подавали сте си стихове един на друг. Вярна ли е тази история? Абсолютно истинска. Ние така написахме книгата. Тя изпращаше в отговор на мое стихотворение нейно, след това пък аз на нейното и така се роди книгата. Когато се запознахме на живо, това е една много интересна история. Аз реших да й подаря един будилник за това, защото книгата, така или иначе, бяхме решили, че ще се казва «Абсурдни времена». И часовника като някаква препратка към времето изобщо ми се стори много подходящ подарък. И той беше много красиво опакован в една кутия, с една панделка. И изумителното беше, че в мига, в който го подарих, той сам започна да звъни. Ама така, че все едно беше нагласен да звъне точно в тази конкретна секунда. Това са знаци на съдбата. Да, това са така наречените нарочности, както ги наричаме с Маргарита. И така, използвам случая да кажа, че ние ще произдадем «Абсурдни времена». И това беше обявено миналата година на премиерата на най-новата ми книга «Обичаме бавно». Но, за съжаление, пандемията обърка малко тези планове, защото в крайна сметка най-голямото удоволствие за един автор е той да се среща с своите почитатели из страната. А тъй като сега не е време за пътуване или все още не е, решихме да забавим малко тази идея. Сега аз искам да покажа книгата «Обичаме бавно», защото е с много хубава корица. И да чуем сега едно стихотворение, което предполагам, че е част от тази книга «За голямата любов». Това стихотворение, само че ще го чуем в изпълнение на един също много специален човек, Мариан Валев. Най-хубавите приказки са тъжните. Голямата любов на тях прилича. В една непредсказуема окръжност не ни остава време да обичаме. Най-истинското вино е горчивото. Това е ясно. Като че ще съмне. Живота ни преобладава сивото. Напук на всички цветове безсънни. Най-важни са онези думи, които сме изрекли на раздяла. Щом с някого, до смърт сме се целували, голямата любов си заслужава цялата. Голямата любов
ръката нощем. Така и дъжд. Така и още нещо. Една окръжност, в която още е твърде вероятно да се срещнем. Толкова е емоционално. Страхотен Мариан Вълев. Аз искам да му благодаря за участието в този проект. Е онлайн и се казва Известни актьори четат съвременни български автори, организиран от Арт театър Берлин. Правят го по време на пандемията, затова защото българските артисти не могат наживо да ходят в Германия да представят съответно своите неща. Е много хубава инициатива. Имаме нужда да слушаме такива неща в тези трудни времена, смутни. Голямата любов задължително ли върви според теб с много тъга, както и това стихотворение така се разбира? Като всяко нещо, любовта има две страни. Наскоро гледах един филм, в който имаше реплика подобна на тази, че в любовта и особено в брака трябва винаги да намираш начини да изненадваш другия, защото по този начин изненадваш себе си. По този начин огънчето тлее и когато ти си наистина откровен в намерението си да бъдеш човечен, добър, да го изненадваш по най-приятния начин, този огън винаги ще гори. И това някакси много ми хареса. Много хубава метафора за любовта е това. Като заговори обаче за брака, не ти ли се струва, че има доста хора, които по-скоро предпочитат да изберат приятел за своя партньор и да създадат семейство с този човек, отколкото онази голямата, разтърсващата, страстната любов? Сега този въпрос е много интересен, обаче отговорът би бил и много дълъг, затова накратко ще се опитам да отговоря. Първо, не е задължително да сключиш брак на всяка цена, особено сега, когато живеем в 21 век. Това по-скоро опира до страха, който наблюдавам в младите хора и в тяхната неувереност да заявят чувствата си пред другия. Те са отдадени толкова много на технологията, на техническите устройства. Мислиш ли обаче, че това е проблем само на младите хора? Според мен това засяга всички. Сега ни засяга в голяма степен, защото всеки отдаден на кариерата си, всеки иска първо да успее, всеки си казва, дай първо да си постигне каква си цел, пък след това, нали, ще мисля за брак, деца и така нататък. Обаче живота минава. Живота е наистина адски кратък. Това е клише, но е безспорен факт. И аз си дам сметка как годините летят, наистина летят. Така че не губете време, хора. Не губете време за любов. Не губете време за любов. Искам да прочета още нещо твое. Най-силни сме по време на любов, най-живи сме по време на обичам те. Аз си признавам, че съм най-слаба по време на любов. Ами това също е една метафора, която идва да покаже, че трябва да бъдем уверени, трябва да бъдем смели да заявяваме чувствата си. Това за мен е много важно. Както казах на една приятелка наскоро, когато срещнеш любовта, я гледай право в очите. Аз мисля, че по-хубав завършък на нашия разговор не може да има, макар че много ми се иска той да продължи и да си говорим още много за любов. Но пък да прочетем едно стихотворение, предлагам на зрителите, като за финал. Добре. На нашия разговор. Да, аз съм подготвен. Ще дойдеш пак на гости, като излезе следващата книга. Аз още искам един път да я покажа. Обичай ме бавно. Скъпи зрители, купете си я, защото съм сигурна, че ще прочетете много лични, много емоционални и много красиви неща. Тук. Препоръчвам горещо на всички. Благодаря ти. Сега ти си избрала едно стихотворение. Идеята е да го прочетем заедно, което така за мен е не предизвикателство, а удоволствие. Искам да ти кажа, че ми беше трудно да го избера, защото аз ти казах, на мен всички твои неща са ми много любими, но това искам да прочетем на зрителите в съботния ден, за да им е хубав деня. А така, ден върви. Не се понася лесно самота, освен ако не си направил избор. Да се гневиш безкрайно на света, заключен в плоския ти телевизор. Не можеш да обичаш на инат. Не се купуват обич и утеха. Понякога най-лошият пилат е по-желан от чисто нова дреха. Да можеш думи две да размениш за времето, за хубавото време. Да можеш грешките да си простиш, каквото още можеш да го вземеш. И в тази невъзможна самота, преди да бъде вече назована, навън ти се усмихва любовта. Светът, какъвто е,
извън екрана. Благодаря ти. Да ви се усмихне и на вас, любовта, скъпи зрители. На мен ми беше изключително приятно, че беше гост. На мен също, Натали. Много ти благодаря за поканата. Ако си мислите, че ще пропуснем съботното ни пътешествие, грешите. Ще пътуваме и днес по света. Ето на кое вълшебно място отиваме отново. Да, лятото може и да е към края си. COVID-19 може и да е отменил полета до мечтаната от вас дестинация. Но пък от днес ние даваме старт на култови пътешествия в събота сутрин. И за тях не ви трябват нито бордна карта, нито PCR тест, нито хиляди попълнени формуляри. Трябва ви сутрешното кафе и дистанционното, с което още сега може да усилите звука, защото отиваме в любимата Гърция. И ето там дуце гома карамела! Вале психике по ръце! Добре дошли в Кефалония или в тюркоазените води на Йонийско море, където самата Пенелопе Круз върти романтична любов във филма «Мандолината на капитан Корели». Бели плажове, заливи, планини, пещери, гори, таверни и много узо. Като Феникс, почти напълно разрушена след земетресение през 53-та година, днес Кефалония е възродена и по-красива от всякога. Близо 40 000 души живеят на острова, от които една трета в столицата Аргостоли. Но истинското очарование не се крие там, а в пристанищното градче Фискардо. Единственото непокътнато след земетресението, в което може да усетите атмосферата на една изминала епоха и да се любувате на венецианския стил. Нещо, което са правили звезди като Мадонна, Ричард Гиер, Джони Деп и Роман Абрамович, разбира се, от акостиралите си яхти. Криво личащите през планините пътища откриват главозамайващи гледки. Надолу – сините заливи, нагоре – диви коне, живеещи по склоновете. Сред най-големите забележителности на острова е пещерата Мелисани, носеща името на влюбената в бог Пан – нимфа Мелисани. Срутеният пещерен свод сега е най-красивата част от разходката с лодка в езерото. През него слънчевите лъчи осветяват водите и те непрекъснато менят света си. А ако се чудите къде вие да събирате слънчеви лъчи на острова, не се притеснявайте. Плажовете тук са безкрайни. Най-известният е Миртус, но ако питате нас, не пропускайте и Каминия. Всяка година през май и септември морските костенурки карета-карета излизат на бреговете му да снесат яйцата си. Аромат на портокалови дръвчета, цветен разкош и шумен смях. Имаме нужда да пътуваме и най-после да кажем Корона чао, Кефалония, здравей! Още от най-запомнящите се срещи и истории през годината ще ви покажем следващата събота по същото време. Слънчеви и усмихнати дни да имате до тогава!